Кой ще спечели Ергенът според теб? Капитонова ще спечели. Лъчезар ще го спечели. Аз лично искам Александра да спечели Ергенът. Капитонова е много така активна. Да. Иска и тя членчик. Добър вечер. Лъв в клетка от преди малко пита, кой ще спечели Ергенът според теб? А, ето Симо. Значи неговата приятелка пита за тяхната любов. И сега Симо, кой ще спечели Ергена според теб? Значи всички казват, че Капитонова ще спечели. Лъчезар ще го спечели, защото той не е женен технически все още. А, нека разсъждаваме разумно. Кой ще кой има шансове да спечели Ергена без Асенко да рубуваме на някакви слухове, които витаят из обществото? Ами, ти какво мислиш? Аз лично искам Александра да спечели Ергена, защото тя е подложена на системен турмоз. Не мога да разбера защо, а най-страстните и сластни целувки бяха между нея и Виктор. Той очевидно беше щастлив и много му се искаше да осъществи с нея епидермален контакт, но това, нали, не се състоя, поне не пред камерите. И така, другите са много тихи, а Капитонова е много така активна. Да, иска и тя членчик. Така че не знам, всички казват Капитонова, но аз искам Александра да спечели. Аз не знам защо хората, които са събирали момичетата, които да участват, са допуснали такива, които е ясно, че отиват там за клауд и за повече последователи и с цел, нали, различна от това да се пробват. Да. Всички имат мъже и така нататък. Не пропускаме момента, в който те могат да отидат, да видят Виктор, да поживеят, нали, доколкото е възможно с него известно време и да се разколебаят дали са привлечени и дали искат да се борят за него. Но поне в началото да влязат с тая нагласа. Защото, примерно, аз ако съм жена... А ти не си? Не съм. Не. Ако съм, примерно, аз жена и отида в такова предаване, ще ми е много тъпо този човек да ходи и да го дърпа цекви жени, да подпинат малко там, да му се слагат. Такова мен това би ме отблъснал. Като има толкова интерес към некои, аз съм по-склонен да се декласирам собственоръчно и да не участвам в това и да си прекарвам там, докато не ме разкарат. Даже може би бих тръгнал и сам. И да, що пък да седиш там, хубаво да се печеш, да ядеш, да пиеш. Ти са предаването горе-долу в напреднал етап. Какво впечатление ти прави? Кои от участничките все още имат някакъв интерес към този човек и кои го играят? Просто за да стоят на екран по-дълго време. Ами, според мен тази Александра има така жив интерес към него и може би, макар че хората, нали, казват, че Марта все още е влюбена. Хората сме аз го казах 10 пъти сигурно вече. Мъжа си. Да, тя е още влюбена в бившия си настоящ мъж, баща на детето й. Да, но тя също някак си така има жив интерес и това е според мен. Другите всички са буквално там, за да получат популярност. Елвира беше интересен случай, тя искаше да получи друго, да не казваме, нали, какво, но пък... Да, или не, всъщност тя да даде нещо. Тя да даде нещо, не да получи. Нали, то всъщност ти, като го получиш, ти го взимат. Няма значение. Но пък аз се запознах с Елвира, тя ми направи много добро впечатление, момичето има чувство за хумор, нали, широко скроена е, макар как, нали, да звучи странно в контекста на събитията. Така е. Да, да. Но Елвира, според мен, имаше някакъв интерес, но пък тя каза, че има момче, което е влюбено в нея през цялото време и е писало, всеки ден и е писало и тя после видяла. Да. Той пък, да. Как се самообичува това момче? Това момче може би просто си има някаква лична цел да си има много първи пъти на различни момичета, да е той човек. Има такива фетишисти. Така че внимавай. Още поне 20 години се задръж, за да откриеш наистина човека, който се интересува само от тебе. Да. А не от да. Това, което може да ти вземе, за да му го дадеш ти. Точно така. За да се вземе нещо, може и да се даде. Може и да. Да не... Но това е интересна тема, която да, ние... Защо не ни е писала на ПГП, сега се замислим. Ти отде да знаеш дали не е. Тя няма да каже здравейте, аз съм Елвира. След... Мисля да влизам в Ергена. Да, да, да. Или той да влезе в мен е бадумц. Бадумцъс. Така, това исках да кажа. Това е интересна тема, която най-вероятно ще продължим да разискваме в... А за Венета какво ще кажеш?
Ами аз малко се разочаровах от нея, но с удоволствие бих... Какво се разочарова, че се подиграваше на Сашка и се поливаше с вода и се правиш черве? Да, малко беше гадно. Малко беше гадно. Аз не... Но аз знаеш какво се замислих, защото тя по принцип е искрен човек. Да, да. И много ме обърка нейната реакция, защото допуснах в този момент, като го направи това, че може би Александра наистина вече всички им е втръснало от нейното драматизиране и е вече нещо, с което се майтапат. Примерно, ние как се майтапаме с тонката, че преувеличава винаги и 800 часа го правихме, то става въпрос за 40 минути, нали? Но... Може, може. Според мен, наистина, щом дори Венета се пречупи накрая, явно има нещо. Или искаше да открадне шоуто. Да, да. Ами не знам, тя открадна всички шоа, като беше при Цитиридис. Не знам кой го е гледал и кой не, но тя не можеше една дума да каже без да се тресе така, като невменяем човек, нали? Но пак казвам, Венета е един от участниците, с който аз бих поканил, за да си говорим, защото на мен тя ми е интересна. А къде другата би поканил? Никъде, Лъчезаре, никъде не бих я поканил, защото ме е страх от нея. Да седнеме, да си говориме с Венета и тя да ме изконсумира. Е, не те ли е срам, ма се не? Еми, не ме е срам, а ме е страх. Не е срам, а страх. Но според мен ти трябва да отидеш на среща с нея и да казваш някакви неща, да те разбере тя добър ли си, умен ли си, глупав ли си, красив ли си, грозен ли си. Не може просто така да мълчиш и да не се заявяваш по никакъв начин. В едно от последните предавания тя вика, на мен ми е писнала от Александра, тя е кукуруко, тя е кукумял, тя е кукужмел. Не знам какво не каза един път, че е кукушев.